леко и ние навлизаме, защото рапа в криза е. Пеете за пари, ама си ходите голи. Позиори. Предава дружба, тук всичко е реално. Улиците говорят и всяка дума е специална. Нощта пада, светлините мъждукат в тая градска джунгла. Всичко е на граница тънка. Ледовете пропукват се, ветровете издухват ме далеч от основата на подредба на буквите. Накиче батен се фаворита на куклите. И до някаква степен съм като икона в църквите. Не искаме да се харесаме или да станем спецове. Само друг родеца бе, двама с билди ви пецаме. Влизаме тук в погото, USD това не е логото. Сега сме само двама, преди бяхме мега много бро. Много били шано, на всички си пеят стоката. Иска да купа мирма, по-ефтина беше водката. То бит разкъсва ви мускулните влакна. Пием и правим сълта, защото сме тука за това. Забавлението в основата на всичко е. Затова докато се килим ще ти го накове. Амбициите ни някак ни се припокриват с мечтите. Може би затова сме опасни като Славчо за козите. Бате, слави са ви тактиките. Не искам да съм нищо друго, освен пряк спасител. И мисловните процеси да отварят възможности за лирическо брутални демонстрации на способности. Леко, леко и ние навлизаме. Влизаме, защото рапа в криза е. Само консерванти и нови позиори. Пеете за пари, ама си ходите голи. Леко, леко и ние навлизаме. Влизаме, защото рапа в криза е. Само консерванти и нови позиори. Пеете за пари, ама си ходите голи. Знаеш какво? Ай, скрит свобода всички. Вие сте кеш матароси. Аз съм си казал, аз ще вляза в този underground и ще бъда най-добрия. Светлината на луната срамежливо изкачва се, а изгрели с пълна сила като прилепи изкачаме. И като Батман и Робин дебнем зад престъпници, защото престъпно е да се мислите за генгстери. Обикновено става шумно като излизаме по-тъмно, защото често в квартала даже през деня е пусто. Станали след 12, събираме се като ханове и правим плановете да разбием вашите смешни кланове. Зверове в джунглата, късмет да ни намериш. В сенките те дебнем и късмет да се усетиш, защото чилваме и в дружби и тецове. Пробваме в лицата им кецове, с което сме станали спецове. USD сме пичове, но като цяло личи си, че ако кажеш кофти нещо, вече влизаме в ключове. На твоето рапиране ние му викаме с ричи. Не само да тропна с краки като Ивет Лалова тичате. Никакъв шанс да се пускам на кон, тестове, шматки с клипове, ама без да имате текстове. На заден фон ти виждаме филията с пестото и отгоре на всичко ми рапираш за отечество. И тук сте в тая марка е лече, след като ви бутна и духна по пода, ще се свлечете. Накратко добре, че докът спеше не дойдох в съня ти, защото най-вероятно доста кафяво щеше да потече. Но понеже съм обречен с това златно сърце, всеки има право и на втори шансове. И на трети път, някой път също подам ръце, но е доста вероятно вече да се свити в круше.